Здравейте машини, здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което сега ще ви обясня за какво става въпрос. Може да ме чувате малко по-шумно, но такъв е риска на живото предаване. Ето този стол, който може би виждате тук, е старият ми стол, а ето това е новият ми стол. И не обръщайте внимание на мръсната ми стая, която не съм чистил от доста време, защото, както знаете, баба не беше добре, а днеска се чух с нея, стабилизирали се в болницата и от тук нататък ще предприемем нужните мерки. Искам да ви кажа, че психичното здраве е много важно и трябва да се грижите за него. Но за това по-натам. Ако се чуете защо приличам на дебил, това е защото преди малко ставам, брат ми е тука и защо ви показвам този стол? Защото реших, че този стол няма да ми трябва повече, апартаментът ми е празен и мисля, че е време да зарадвам някого от вас. Както ви казах, това е новия ми стол и не го показвам за да флексвам, а за да разберете защо този стол намерих човек от Instagram, постнах стори, който го е хванал, е късметлия. Постнах стори в Instagram и в Facebook, като ви казах, че реално погледнато, ако желаете не да спечелите този стол, просто ми пишете, напишете си адреса и ми дайте своя телефон. Звъннах му на момчето и след малко ще отидем с брат ми да му закараме стола. Както виждате, той има известни следи от употреба. Ето тук и долу, но все пак стола е на 3-4 години, но реално погледнато с малко почистване, мога да се оправи кожата там. Честно казано, мога да се използва и може да е чудесен стола. Не за постоянно седене, защото реално тия столове не са най-добрите за постоянно седене, но по-добрият вариант е от това да седите на някоя табуретка и съвсем да нямате стол. Така че реших да помогна, да помогна на свой зрител, почитател или както искате го наречете. И честно казано правя клип, защото вчера нямаше клип, наруших своите 40 дни, които аплодвам всеки ден. Надявам се да ми простите, това е видеото, което ще получите в петък. Така че сега с брат ми ще се хванем, ще вземем този стол и ще го закараме на момчето в един софийски хубав квартал. Ще го видите, ще видите, той вика трепере, аз не знам какво става. Така че ще се видим там. Намираме се в Овча купел и сега трябва да видим човека с стола. Къде е? Сега ще ви покажа стола. Ще ви покажа стола. Ако искате си вземете маслини. Така, ето го стола. Сега ще го изкарам от тука. Его бе, бац! Така, гледайте сега. Този човек не го познавам. Нямам абсолютно никаква... Той е без маска. Само казвам, аз съм инфлуенца с маска. Така. Здравей, мен. Здрасти. Идвай. Ела да ти го таковам. Обаче, да ти покажа. Ей там съм. Добре, сега ще ти го таковам. Сега ще го изкарам да ти покажа за какво става въпрос. Ами, ако мръднеш малко напред, ще мръднеш и малко напред. Къде живееш? Той е малко напред. Малко по-напреде. Има ли едно по-добре? Не, малко напред, Стефчо. Под през тунела? Не бе, Стефчо, малко е тук в ляво, добре, така леко, разбираш и... мамо стара. Баце! Отвори ли? Какво? Само секунда, чакай да видя дали мога да спреш тук. Всъщност ще можеш. Чакай. Чакай, аз ще бе, мамо стара. Така. Баце, какво? Ти нямаш стол ли? В смисъл, нямаш или? Защото той е имам, ама може да е. И човек не е в перфектна кондиция, ама аз 3 години седа на него. И... Какво бе? Рептил? Затова, иначе... Радвам се, че можах да те зарадвам, човек, защото ще да го изфърва. Да. Звънях преди малко на един друг номер, викам, добре бе, той да не вземе да получи инфаркт, това момче не мога да такова. И така, мен. Бате, направо ми се такова, какво бе? Напред, е тука при Мерцедеса, просто влез. Брат ми взе книжка преди мене. Моли такова нещо, бе, бат. Моли такова нещо, да видиш. Така. Сега ще е такова. Тук по-удобно ли е? Да. По-удобно ли е? Така, по-удобно е. Внимай не се пребиеш. И внимай да не настинеш, както казва баба ти, съм сигурен. Така.
Шефе, ти внимай ти да настинеш, защото... Погледнете фъкбой. Вижте фъкбой. Това е брат ми, вика, няма да такова. Стефчо, ти ще снимаш. Аз снимам, добре. Дръж, аз ще го изкарам. Сложил съм го така. Само трябва да си спереш възглавничката и да избършиш. Опа! Добре. Да избършиш, човек. Аз, както знаеш, го носа, не знам дали знаеш. Го носа с кърпа винаги. В смисъл, реално погледнато, трябва да си го избършиш, да си го таковаш. Но, реално погледнато, човек, що може да свърши някаква работа с кеф. Правилно? Няма проблем и мен. Не го правя като нещо big deal, защото ти ще го вземеш за няколко месеца, след това ще си вземеш нов, какво си? На колко години си? На 14. На 4. Пате, моли 14 годишно момче да изглежда така, аз на 14... Ева, момече. Така, чай фист пъмп зад камерата. Ами това е. Да. Радвам се, надявам се да си го ползваш с кеф. Меси много, човек. Няма проблеми, няма проблеми. И така, айде, оставам те, беше ми приятно. Може да си го качиш сам, нали? Да. Окей, добре, айде, оставам те мен. Чао, чао. Така, свършихме едно хубаво нещо, сега отиваме да дадем дюнерески. Надявам се, че сте стигнали до тук във видеото. Ако се чуете какви са тия бокуци зад мене, в момента цялата ми стая, след като занесохме стола на Чичо Гошо, искам само да кажа преди това, че съжалявам, ако някой от вас, нали, аз качих сторито в Instagram, не го направих с цел да видите колко съм щедър и невероятен, просто, честно казвам, исках да направя нещо добро за някой, който ще го оцени, защото иначе ще да го изхвърля стола. И се радвам, че момчето има нужда, примерно мога да му помогна с това нещо, то не че кой знае какво, но по-добре да помогнеш някой, отколкото да го изхвърлиш. И реално аз си спомням, че на 14 години, ако имах такъв стол, ще да си изкефя много. Принципно, независимо, че до тук е скъфнат, нали, има някакви дръскотина тук, дръскотина там, сцепена кожа тук. Аз бях на дървен стол, не на дървен стол, но на обикновените офис столове за 30 лева. И това е целта на видеото, да не си помислите, че е някакъв сърфлекс. Казвам го отново, защото нон-стоп ще има хора, са в коментарите ще има Чичо Митко, ти пак флексваш. Кой е? Флекса се намира зад мен. Тук трябва да оправим малко косата, но всичко е наред. Баба ми все още е в болница, най-вероятно до понеделник ще бъде в болница, ще видим точно кога ще изпишат. Има малко яснота върху нещата, които са се случили и се случват. В момента с брат ми занимаваме да правим някакви неща по апартамента, да използвам докато баба я няма, някакви микроремонти, стил печки, глупости и така нататък и така нататък. Най-вероятно утре ще ви покажа всъщност новата печка и нали, не съм сигурен как ще ви покажа къде ще я качваме, ама ще се измисли нещо по въпроса. Не че е важно да, да ви снимам какво правя в съботата и всъщност съботното видео по-късно вечерта ще бъде. Ще ви покажа, най-накрая ще започна да играя Pokemon Go отново, малко да се раздвижим. Защото много ми е приятно, много ви казвам, ако имате отчуждени братя, сестри. Не че с брат ми съм отчужден, но дълго време през годините не се виждахме. И мисля, че е време да реконектнем както трябва. И между другото искам да ви кажа, че е изключително жалко, как аз съм на 27 години, а брат ми е на 18, има книжка, аз не си изкарах моята. Тъмън щях да започвам курсовете и станаха тия неща с баба ми. И той не ми го начуква нон-стоп, но е доста патетик, доста жалко е. Така че да, палец нагоре, ако е жалко. Да нямаш книжка на 27 години, така е. Просто няма какво да кажа, мълча си. Продължаваме напред. Ами това беше моят ден днеска. След като казах в видеото да хапваме дюнерески, отидохме на фантазията на Красно село. Ако сте от София, знаете за какво става въпрос. Ако не сте от София, елате в София за дюнер, защото е скандален. Единствено хората от Ямбол да не идват, защото вие там си имате. След което ходихме до много места, на които не ми се искаше да снимам на елиенци, защото най-вероятно щяха да ни оберат, пребият и насилят. След което отидохме да си вземем пица в Доминус, в Люлин и щяха пак да ни бият. Нещо мене нон-стоп с някакви хора срещам, дето искат да ме бият, ама такъв е живота на контент креатора в България.
Да, виждате, че от малко настроението ми малко малко по-добре е всичко. Така се надявам и да остане. Благодаря ви за положителните думи, за всичко, което казвате и изпращате за мен. Тези неща имат значение. Така че дайте палец на видеото, ако ви е харесало. Най-вероятно утрешното видео ще бъде малко по-влог, т.е. можех сега да си опъна апарата, но брат ми е легнал на леглото тук до мене, умрял е. Аз имам да разпъвам друго легло, защото, нали, все пак апартамента е малък и ние сме на старите разпъващи се легла, защото няма как двама човека да спят в една стая. Така че затова не направих видеото тип влог, нали, да сме отвънка нещо, да се дърпаме с други чихуахуата в квартала. И чорапите ми миришат между другото, но това е друг въпрос, сега трябва да ги смена. Така че, но благодаря ви, че гледахте видеото, надявам се, че ви било приятно и утрешното ще бъде пак в стил влог. Извинявам се, че пропуснах един ден аплоуд, но каквото такова, просто отново се връщам в всекидневното качване. Ще видим точно кога ще направя пак стрим, защото включително много се травматизирах от тия неща, които ми се случиха отново и никой не е подготвен за такива неща. Казвам ви го от личен опит. Ако имате някой познат или вие претърпявате някакви такива критични моменти в живота си, пазете самообладание доколкото можете и знайте, че винаги нещата най-вероятно ще станат по-добре. И така, нека вечер ви пожелавам. Аз бях Noob Cleaver и ще се видим в следващото видео. Чао!